Здравейте, приятели! Днес ще прочетем "Когато дядо Коледа беше бебе". Когато дядо Коледа беше бебе, той беше мекичък, закръглен и приятен за гушкане, а родителите му го считаха за чудесен. "Погледни тези тръпчинки", каза баща му. "Колко весело! И малкият му сладък нос", каза майка му, "като череша." "Кичи-кичи-гу", казаха заедно, чакайки дядо Коледа да издаде бебешки звук. Сладко бърборене, нежно гукане. "Хо-хо-хо!" гръмна бебето с глас, който разтръска прозорците. "О, Боже!" казаха родителите му, отскачайки назад. Какво беше това? Малкият дядо Коледа се усмихна за първи път. Родителите му бяха въодушевени. "Той няма обичайния за бебе глас", каза баща му. "Но той е много добър и силен, нали?" "Той е специален глас", каза майка му, "точно като него." Годините минаваха и дядо Коледа растеше. Започна да учи цветовете. Още от самото начало той най-много харесваше червеното. "А какво ще кажеш за тези страхотни сини пижами от леля Мейбъл?" каза майка му. Дядо Коледа отмахна глава. "Искам червено." "Разбира се, че искаш", каза баща му. "Но и синьото е хубаво." "Искам червено", каза малкият дядо Коледа. Родителите му сложиха сините пижами в чекмедже. "Може би ще стане пожарникар", каза майка му. На следващия си рожден ден дядо Коледа получи красив червен пожарен камион от мама и татко. Получи дървено люлеещо се конче от баба, пъзел от Чичо Нет и жълти пижами от леля Мейбъл. Колко прекрасно време дядо Коледа прекара, отваряйки подаръците си. Още по-прекрасно време прекара, когато ги опакова отново и ги сложи в торба. "Какво прави?" попита майка му. "Нямам идея", каза баща му. Те гледаха с изумление, докато дядо Коледа караше по улицата, раздавайки подаръците си на всички момчета и момичета. "Виждал ли си нещо подобно?" каза майката на дядо Коледа. Баща му отмахна глава. "Какво щедро дете!" На следващия си рожден ден дядо Коледа поиска кон. Точно кон не беше. Той каза, че е като кон, само че има рога и може да влачи летяща шейна. Родителите му не разбраха, затова го помолиха да го нарисува. "Мислиш ли, че е еднорог?" каза бащата на дядо Коледа, чешейки си главата. "Еднорог!" каза майка му. "Откъде се очаква да вземем такъв?" Вместо това му взеха хамстер. Беше женско хамстърче и скоро имаше 8 бебета. Когато пораснаха достатъчно, дядо Коледа ги привърза с панделки към кибрите на кутия. Той сложи миниатюрни подаръци в кутията и научи хамстерите да я влачат из къщата. "Слушай", каза майка му. Той ги вика по име. "Дашър", каза дядо Коледа. "И Денсър, и Комета, и Бликсен, не, Виксен." "Необикновено", каза бащата на дядо Коледа. "Той е толкова креативен", каза майка му. Дядо Коледа беше необичайно дете по много начини. Заедно с това не му харесваше топлото време. Когато другите деца тичаха наоколо под горещото лятно слънце, малкият дядо Коледа стоеше вкъщи, чакайки вратата на хладилника да се отвори. "Не можем да я държим отворена по цяло време", каза майка му. "Помисли за електрическите сметки." "Ти си права", въздъхна баща му, "но му прави толкова радост." Дядо Коледа също имаше странен интерес към комините. "Какво мислиш, че търси?" попита баща му. "Дрехите му са изцяло покрити с пепел и сажди." "Можем да ги изперем", каза майка му. "Не е ли чудесно, че той е толкова любопитен? Може би ще стане учен", каза баща му. Най-добрият приятел на дядо Коледа живееше точно до него.
Казваше се Елфред. Елфред беше по-малък от дядо Коледа, но по други начини те бяха много сходни. И двамата обичаха да създават неща, особено играчки. И Елфред обичаше зеленото почти толкова, колкото дядо Коледа обичаше червеното. Каква весела двойка, каза майката на дядо Коледа. Толкова хубаво е да имаш приятел, каза бащата на дядо Коледа. С развитието на дядо Коледа стана ясно, че той е наследил красивата визия на семейството. Божичко, каза майката на дядо Коледа, просто погледнете коремчетата си. Те си приличат. Като две купички желе, каза бащата на дядо Коледа. Ха-ха-ха! Ти-хи-хи! Каза майката на дядо Коледа. Хо-хо-хо! Избухна силно дядо Коледа. Когато дядо Коледа стана тинейджър, той продължи да бъде необичаен. Той знаеше собствените си идеи. Не винаги се вписваше в тълпата, но родителите му го считаха за чудесен. Относно останалата част от историята, вероятно можете да се досетите. Дядо Коледа последва своите детски мечти. Той се премести на Северния полюс, където е много студено, изгради работилница за производство на играчки и нае екип от елфи, за да му помагат. Той се набави голяма, красива шейна и обучи 8 елена да я влачат. И веднъж годишно той пътува из целия свят, катерейки се по комините, за да остави подаръци на момченцата и момиченцата. Родителите му са изключително горди с него. Всяка бъдни вечер те се заслушват за звънците на шейната, махат и пращат целувки, докато дядо Коледа се спуска с шейната на техния дом. Това е всичко, което винаги сме мислили, че ще направи, каза майка му. Ние го знаехме през цялото време, казва баща му. И какво мислите, че казва дядо Коледа за това? Хо-хо-хо!